Здравейте, потребители на Vivox Channel, аз съм Аско 98 и това ще не знам си кой епизод на МТА. Да. И този път при мен е един приятел, който има регистрация в Vivox, Eliminated Precise. Здравейте. Да. Той се представи по много интересен начин. И да. И той има някакъв мутан, да? Да. И гадже, като после гад земи... Да, бе, те губите, че са такова. Да, че зад мен ли се? Не, аз съм пред тип. Омага. Ти си умрял първи. А от тебе аз стоинах началото. Пупим ти. Така. Оба. Гачи кула лодка. Ох. Айде тръгвам. Така. Давай. Да, знам, видях. Я взех. Айде, убив. Така. Оп. Омага. А, така. Аре. О, не, молят се, не умирай. Не искам този да умира. Ще ми се играй на мапа. На то ще умри. О, табък. А че на колета ми са същите гумите. Да, е. Омага. А, днеска от бъд ми стана, е. Омага, аз тук той не го видях, що се загледа горе в мапа. Yeah. Тули, къв е този мап? Тули от така хип-хоп тауър. Мада фак, ще го играя в тъгата. Ап! Съпраснах. Давай! А, не успях, мамка моя. Ай, да респауни се, бе, аз не искам да умира. Това е респауни. Аз винаги тръгвам на грешната страна, бе. Умирал ми на мапа. Радвам се. Тъй. Сега, да видим статусите на мапа, какъв ще той. Силверстин, някакъв. Тъй. То тук има един украинец и един испанец. Ай, нас вчера ги един мача е. Да, ама Португалия не успях да го гледам. А, един на нула. За Португалия ли бе? Не, Германия. Сериозно ли бе? А, да, че днес това глава напутаха тези. На Лиму Патрицио. Ха-ха. Не, Лиму Патрицио. Офига, си тъпото е, те яките отбори паднаха. Падна Холандия, падна той. Но то не иска ли, ти? Не искаш играят Испания. Да. И Италия. Бай, ти как се засилвал? Да, и аз го минах той. Това е лесно. Да, е, но. What the fuck? Мале. Плата е така има, но ти трябва да се завъртиш, аз не го ще... Аз не го видях! Коя става толкова? Ма, аз сега ще го направя. Аре, бе, търпа, какво си смъж? Апа! Мале, ето е много тупо, бе. А, как се изтърсим, да, аре, тук как се гръмна? Кой е гръмна, бе? Тук никой не те е гръмнал. Сам се убил. Падна и чипката. О, тук пред нас чувам някакъв дето свири за рибка. О, задържах се! Умрях. Пак ли се изтърс? Еми да. О, не! О, не! Ужас. То ще е бах ти кази. Маля. Ей, сега кам, че ще го направя. Ето успях. Успях! Не! О! Малко. Бах, мама. Е,
Yes, задържах се! Yes! Мале, имаш детско земетресение. Аз се задържах. Мале, аз съм малко се търс. О, да! Да, до къде ли ще стигне, гайте? Отгледах бомбах, че по... Познавам. О, ние задържах се на стената и я видах. Охо, ти там ли сега съм на лафред? Да, какво ах, мамка му! Направих стънт, ама не знаех, че напред сега. Оп! Абе, гайте тъпто. Трябва да с по-голяма засилка. Тей. Колко превърт я направих. Омага! Не, слъж мапа. Дей, сега видим този смак лъвши. Това е какво нормален. О! Това ми е 202 клип вече. Този не го знаем какво има. Ще играли ли си? Я? Не. Мартин Реймстейн! Някой ми колбуши се пуса. О, това е много гадно! Да, бе, иска трябва да сика, бе. Ама и не гайка не стърси. Не, офер, единствено успя, го ми няма пак се... А, много тъпо е. Трябва от отзад, аз ще засиля от отзад. Що няма друг вариант. Аре, поне не пробиваш. Дай му... Дай, ти можеш. Аре, на малко. Давай! Ааа, малка му. Трябва още от отзад да се. Бубук! Бубук, гумина. Майко, как се преобърнах? Да, ето му мине. Оп! Йес, успях! Не! Аре, една ковярна от тип. Хоп! Ти греш ли ма? А, не. Ето да. Оп! Едно е гадно ти е. Гадно стъпя мап. Не мога да я побуде. Той не събри за чакалство! Опитвам се да направя нещо сега. Майка, какво назад? А, какво минава? Yes, аз успях! Моня, аз успях! Мама, чутка е... Ей, там от началото! Мач, мама. Аби да се е по-напред къвше. Добре, че не се предадах и не умрях. Тъпото, че тук с кометата, като се вземиш, нямаш нито. Оп! А, мамка му е четвърти! Трябваше да съм първи. Да съм кампър. Аз много, много негадна стане. Не. Гига, че и какво ще ни умря, защото е много стои. Ха! Микрофон, бах, чакава. Ето сега няма да умри. И аз не мина. Сега знаеш колко ще е тъпо, като някой умре, да го пусне от... Дах началото с микробуса. Не, аре бе, тук ще да го мина. Ама пъл, бе? Не бе, ти, началото. Аре, 3 ще е последно и спирам. Това е последен мап.
Кафето с Арманиен премиум Our Style, футбол. Това е играл. Бубук! Бубук! Тук отгоре трябва да се вземе инферно себе. Кой боч тръгне напред? Гледай ги са тъпи. Този бубук тръгне напред. С количката. Бубук. Много ма кефиника. Бубук. А, поне умрях по-напред от Black Bomb. Yeah. Аз съм третият, не имаме. А, браво! Теля? Да. Да. Да, още малко си има си. Нито не го минава, Аз съм го играл. Аз не съм го виждал. Warfake, he is украинец. Аз какво се спрях не знам. И аз... Аз ти го мина вече. Аз се провалих, аз се дезнам, че ти гледи простия мап. Гледи тъпото, гледи тъпя мап. Бля, Боб, стой, затова ще го видиш. Де да го знаме, въобще не ми пука. Маса седих тук, откъде трябва да. Така, и да, това ще е за този епизод. То съм го играл, между другото. Ей да, това ще за този епизод, аз бях Наско 98 и да, чао!